И почнем да връщаме мой на видео, как ще видите. Ту е Ноле, то е ютубер и що. Поздрави се, бе! Чао, люди! И играчи му в Brawl Stars. Ер можеш да дойдеш в Brawl Stars? Лошо съм, само пошади инвайт. Добър. Ел, чак и ядвич. Стани. Уши. Ево, уши съм я. Стани, прикинь му се вес. Стани, прикинь му се мало вес. Пишем да нещо да може. Ей! Ей, Ноле! И как се вижда има... Няма се пара, но има Power 9. И скинем ще 21 ранг. Мислим да можем лако. Стани да му пишем. Стани, не. Че му пишем позорно. Там има нещо в рилшоп. Опа, боксер. И ще че мога да обиди. Събърса нещо. Три пики там. Ало бе, едно. Ело, я съм. Айде и дай да снимам видео. Поможи на твоя, ако си снимем неки видео. Това е нормално, поздравим аз. Да, очень много, браво. Може? Айде, дам. Я, кон мен вали мама, он и диджей френд. Няма шанс. Я.
D-U-O. Du. Haide, voi să le promenim. Не може причемо, не може да причемо, че нам се опет прекира. А я не хочу. Стане, избаци чуга в шаска. Хотя лога там по-моему. Не, не могу. Я тебе знаю. Он мне не пишет. Алиса, мне не пишет. Я его сниму. Он забрал. А я вроде отдаю тиран кило с минес. I'm only here for the trophies. Time for detox. Вот. Браво, браво, сэр. Я не хочу поговорить, что с ней упал. Gotta get rid of that smell. Она не поговорит, я не хочу поговорить, что с ней упал. Evo još ovu rundu, pa gotovo. Sada ne znam za ovu. Ne bih znam da što ću je da bude. Follow me? Gotta get rid of that smell.
I to je to, što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste, možete like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao.